Документалният филм «Жест и Мария» ще има премиера на 10 май в кино Одеон. Той е посветен на света на глухите хора и по-специално на Мария Атанасова. Вижте повече. Всъщност, началото беше случайно. Аз се озовах на работа в училището за глухи деца в Бъкстон и там, наблюдавайки ги в ежедневните часове, в междучасия, видях колко са позитивни, колко са игриви, какъв стремеж имат към забавление. А между прочим и в Съюза на глухите бях видяла една група жени, които пееха синхронно. И разбрах, че може музиката да се предава и чрез ръце, чрез езика на глухите хора. И реших да опитам с тези млади хубави деца, с които работих в училище. Първо създадох групата за вътрешно-училищни мероприятия, за извънкласна дейност, за забавление, но полека-лека, след срещите ни с различна публика, и чуваща, и глуха, разбрах, че на тях това се харесва. И разбрах, че има смисъл от цялата работа. А да не забравяме, че това носеше удовлетворението и на самите деца, които участваха в група Жестим. Филма се случи по повод 30 годишнината от създаването на група Жестим. Това беше едно от мероприятията, които трябваше да направим, освен всичките концерти, които изнесохме в различни градове в страната. В този филм се проследява създаването на групата от малки деца до 30 годишнината. И по този повод, този филм е много емоционален. Той въздейства и с нещата, които те са правили като малки. Толкова са мили, толкова са наелектризирани, толкова им се играе. А от друга страна пък хората, глухите, единствено по този начин могат да разберат съдържанието на песните, които пеят нашите български изпълнители. И не само български, и чужди езикови песни, защото ние с ръцете си превеждаме песента на жестов език. Но това не е достатъчно. Не всеки глух може да го прави. Защото ако не се вложи емоцията, ако не се вложи мимиката, ако с жестовете на ръцете и тялото не се изработи емоцията на самия певец, на истинския певец на песента, нищо няма да се получи. Заповядайте на 10 май в 18 часа в кино Одеон. Там ще бъде прожекцията на филма «Жест и Мария», който разказва за дългия път на група за синхронно пеене Жестим.